Здравейте, приятели, и честита баба Марта! Започвам с една реплика на Сурачи Сандия. Откъде можехме да знаем, че това е част от теста и че не изпитват? Не всичко се научава от книгите. Понякога нещата зависят от инстинкта ти. Подобни качества помагат на човек да върви напред живота. Прави добро, без да чакаш да ти се върне. Каквото посееш, това ще поженеш. Труди се, без да чакаш плодовете. Това са няколко поговорки на Сурач в момента, който дават епизода по BTV Lady. Новини. Продуцентите са направили презентация на втория сезон и мама Сантош е била водеща. Доста се я посъстарели, какво ще кажете? Името в сезон 2 може би ще бъде друго и ще бъде свързано с главната песен на сериала. Това са за момента новините от този ден. Пожелавам ви лек и усмихнат ден. Навън времето е прекрасно. Целувки, очаквайте скоро още новини от мен.